2016 година е към края си. Време е да направим своята равносметка, а тя е 25 предавания, 25 дестинации, 25 интересни истории за това как хобито се превръща в бизнес. В края на годината е време да ви покажем най-интересните събеседници, с които се срещнахме. Време е за началото на празничното издание «Най-доброто от 2016 година». Това беше овощна градина, която е създадена преди около 17 години. И в центъра на овощната градина, където им беше охраната или работниците, сложих няколко пола, на които притежавах. И с това са положи, може да се каже, началото. След това бяха вече още птици, увеличихме волерите. Вашия зоопарк? Ами следващото звено след полуните беше щраусовите птици. Там направихме също 5 вида щраусови птици, събрани на едно място, защото се оказа, че няма къде да ги видят хората на куп събрани. И в последствие вече провлачиха крак преживни животни, хищници, на различни такива по-редки видове. И допреди няколко месеца бехме просто една туристическа атракция с много животни. Нашето предаване показва как хобито се превръща в бизнес. Искам малко да задълбаем в тази тема. Може ли един частен зоопарк? Много хора отглеждат животни в къщите си. Но може ли да направим зоопарк и да станем богати? Не, то вариант го изключвам на 100%. Един зоопарк, това е бездънна яма, това е и поддръжка, и инфраструктура, и животни. Може би след години, аз нямам такъв опит. В момента тук всичкото, което го правим с любов и го правим да стане едно приказно кътче и за посетители, и за самите нас, просто да ни е приятно да се занимаваме с това нещо. Да разкажем още какво могат да видят самите посетители в този зоопарк. Значи казахме за пауните, казахте за щраусите. Минете по волиерите и разкажете. Ами значи другото интересно, което в момента се стараем да имаме животни, които не попадат в сайта си, животни, които не са под закрилата на закона, така да се каже. Можем свободно да ги притежаваме, да ги показваме на посетителите си. Уникалното са платинените лисици, които пристигнаха от Германия, които са изкуствена селекция. Не съществуват в дивата природа като такъв вид. Те са вече една година тук радват посетителите си. В момента не са в форма за снимане, защото сменят зимната с лятната униформа и изглеждат като котенца, все едно са недохранени. Но по принцип са уникални животни. Другото уникално са златния скункс. Надявам се по някакъв начин да успеете да го снимате, защото той обикновено се крие, единствен е в България. Женската дори е бременна.
Имате двойка. Имам двойка, да. От всички животни по принцип винаги имаме двойка или тройка, зависимост от това как е техния хабитет, как би трябвало да се отглеждат. Уникални са, но не само при нас, почти всички зоопаркове ги има. Това са мишките мечета, еночетата, носатите мечета, които са просто голяма атракция за децата. Реши да се занимава с птици точно. Ами то човек не го решава, човек го носи в себе си. Така че, нали, когато имаш влечение към природата, към животните, към птиците, към растенията, човек го тегли натам и обича да живее и да има около себе си птици, животни и така. Така че не съм го решил. То си е било в мене винаги и от малко дете още съм обичал животните. Кое беше първото, което така те грабна? Ами птиците принципно харесвам най-много. Естествено, като дете съм ходил в зоопаркове, на изложби на животни, на птици. Така, това са първите ми контакти. А по-сериозно, сега зад мен виждам един огромен зоопарк, бих казал, който може би да конкурираш и най-големите в България по разновидности на птици, особено на водоплаващи. Тук кога започна? С какво започна? Тук на това място точно започнах на Гола поляна. Тук си направихме и къщата, и волерите за птиците. Това беше преди 7 години. Преди това ги гледах на друго място, където нямах пространство, нямаше възможност. Задушавах се аз и животните. И най-вече това ми беше идеята. Така че от 7 години постепенно, с помощта на баща ми, ние сме го направили сами. Разкажи ни за мандаринките. Те по принцип са най-популярните по мен. Най-популярни, най-атрактивни. Всички хора, които искат да вземат патета, питат първо за мандаринките. Наистина и аз така съм постъпил, като съм ги видял за първи път, защото са супер красиви патета. Аз от много години ги размножавам. Нямам проблем с тях. Иначе са трудни като цяло за размножаване, не толкова за това майката да снесе, колкото да отгледа малките. Имат някакъв психологичен проблем малките патета и през първите дни понякога отказват храна и умират, особено ако не са с майката. А самата храна и тук ли е такава специфична, която кажеш, че остава отгоре на водата да плува? На тези не, но давам повече на другите морските видове, докато при тези си давам им гранула за патета сега. Слава Богу, в България се произвежда, има, може да се закупи хубави гранули, има различни фирми, които произвеждат храна и човек може да избира. Понеже има гълъбари, които не признават другите птици от гълъбите, обаче видях при теб и папагали, и гълъби, и патици, и фазани, и пауни. Не си ли много тръгнал в много различни фазони? Ами май съм прекалил малко, обаче какво да кажа сега? Това... Ти хареса някоя птица, искаш да имаш, вземам това, вземам друго и всеки път се заричам, че няма да взимам повече нови видове, защото макар и толкова голямо мястото ми, пак ми отесня.
е черна качулата потъпница. И затова ме питаш с очите, защото имат много интересни жълти очи, като изкуствени стоят. Повечето от тези патета сега са в брачно оперение и са много цветни. Мъжкият, както виждаш, прилича на пингвин в оцветяването. През летния сезон, когато сменят оперението си, паднат перата на крилата и не могат да хвърчат, мъжките имат защитна окраска междинна между двете двата сезона, с които са отцветени. Той става като женската тъмна. Кафяво черен, така и при мандаринките, и при каролинките, и при всички останали патета. Единствените патенца, които са целогодишно цветни, са долу, които виждаш. Това е сребърно пашато бърне версиколор, които са така не променят окраската си през цялата година, както и червенокривите бърнета. Те също са цветни целогодишни. Здравейте! Намираме се в околностите на град Севлиево, подножието на Стара планина, много прекрасно място, спокойно. Какво имаше на това място преди да направите вашата ферма за охлюви? Честно казано, нищо. Това бяха едни пасища, които в продължение на 25 години земята не беше обработвана въобще. След като ние започнахме с тази дейност, това, което виждате, нали сме го сътворили ние, когато решихме да се занимаваме с охлюви. Защо охлюви един млад човек като вас реши с охлюви? Печели ли се повече, отколкото традиционните, да речем, птици, овце, крави? Животно ли охлюва всъщност? Животновътство ли е отглеждането на охлюви? Да, за мен, аз смятам, че наистина това си е животновътство като всички останали. А защо охлюв? Ами защото е различно. Честно казано, насочеността е към чуждестранните пазари. Тук много по-малко се разчита на местния българския пазар, което отваря по-големи възможности. Преди колко време започнахте? Това не е четвърти сезон. 2012 година, април месец, започнахме да подготвяме фермата. Добре, как така един човек като вас събуди се и реши да точно охлюви да пробва? Къде намерихте яйцата за охлювите? Къде намерихте информация? Доста информация има в интернет. Не мога да твърдя, че цялата тази информация е вярна, но няма определена точна причина, която да не е накарала да се занимаваме с този вид животновътство. Може би това, че когато бях малък, когато бях ученик, по този начин съм си изкарвал някакви средства допълнително, нали, чрез събиране и предаване на диви охлюви. Може би това е зародило някаква любов към този вид животно. Доста спокойно животно е.
Папагалоподобните са разред, включващ около 342 вида птици, най-често групирани в две семейства – какадута и папагали. Те са дребни и средни по размер птици. Много от видовете имат ярко и многоцветно оперение. Всички представители на разреда притежават характерните извити надолу човки, чиято горна половина е подвижно свързана с черепа. Пръстите на краката са групирани два напред и два назад, подобно на кълвачите. Някои систематики поставят таксона Лорини като трето семейство или струпват какаду и сита кейт в едно голямо семейство. По-разпространеното виждане е, че какаду се отличават достатъчно с подвижния си гребен, различна подредба на сънните артерии, жлъчен мехур, различни черепни кости и композиция на перата, за да бъдат разглеждани като различно семейство. Разпространени са в Югоизточна Азия, Индия, Западна Африка, Австралия, Южна Америка и Централна Америка. В някои по-южни части на Европа, някои видове са се климатизирали добре и са сравнително често срещани в диво състояние. До сега са познати 342 вида птици от разред папагалоподобни. От тях папагалите са 321 вида, а какаду 21. Здравейте, казвам се Борислав Вакавлиев, съм дресьор на най-голямата изложба на екзотични папагали. Дресьор, казваш, папагалите обучават ли се, дресират ли се, къде научи това нещо? Разбира се, всяко едно животно може да бъде обучено на определени номера. При папагалите това е малко по-лесно, защото те имат интелекта на 6 годишно дете. Занаята го научих на остров Тенерифе, бяхме с част от колегите, където работихме 2 години и в последствие решихме да пренесем тази красота и в България. Част от колекцията виждам, че са папагали Амазона. Какво е типичното за тях? Всички папагали Амазони ли са зелени и по какво се различават всъщност? Всички папагали Амазона са зелени. Разликата е в окраските по челата и по буските, както и по върха на крилете. Обитават палмовите гори около басейна на река Амазона. Оттам идва и името на рода всъщност. И въпреки размерите им, те са изключително шумни. Движат се на ята, които могат да наброяват от 300-400 бройки птици. Папагалите, когато идват хора, евентуално искат да ги пипнат или да ги докоснат, трябва ли предварително да вие да му кажете да отиде при човека или просто с дадено движение той е научен как да реагира? Ами по-скоро би трябвало хората, които ни посещават, да ни питат кои папагали позволяват да бъдат галени и кои не. Но ние тук наблюдаваме понякога как папагал, който не позволява на никой да го докосва, изведнъж дава на напълно непознат човек да го гали, дори скачва на ръката му и му се умилква. Папагалите живеят на две основни чувства – омраза и любов. Колкото силно могат да мразят един човек, толкова силно го и обичат. Един път заобичат ли един човек, любовта им е доживотна. Скалното жико Краси е най-стария папагал на нашето изложение. Той е 40 годишен. Какво е типично за тази порода? И според мен тя е най-честата порода в клетките, която отглеждаме като говорящи папагали, или не е скалното жико точно? Не е скалното жико. Най-честата порода е кралското жико. Те са най-добрите имитатори. Имитират идеално всеки един звук, както и човешката реч я пресъздават едно към едно. Какво е характерното и какво е различното? Аз като цветово мога да кажа какво е различното, че скалното е по-тъмно и няма червена опашка, доколкото виждам. Малко по-малко като размери. Кралското жико се води най-говорящия папагал в света. Могат да научат до 3000 думи. Попитайте го как се казва. Как се казваш? Опа. Айде, как се казваш? Чули се? Чули, Жоро? Я пак. Как се казваш? Жоро.
Спираме си интересните моменти през 2016 година, за да видите рекламите по AgroTV. Пожелавам на всички една спорна, пълна с много успехи 2017 година. Надявам се тя да е по-щедра и по-ползотворна за всички нас. Опиташ ли веднъж? Ще искаш пак земята си да обработваш с Арматрак. Арматрак. Малките трактори с голяма репутация. Арматрак 904 Лукс. Арматрак 804. Арматрак 1104 Лукс. И Арматрак 1004 Лукс. Универсални, високопроизводителни решения. Официален представител за България. Кооперация Китка. Абонирайте се за списание Агрокомпас чрез сайта на изданието, за да получавате всеки месец 96 страници с богато разнообразие от актуална информация за земеделие. Ако желаете да четете електронното издание на списанието, е необходимо да изпратите SMS на номер 2225 на цена 2 лева и 40 стотинки с ДДС за всички мобилни оператори. Агрокомпас. Вярната посока за вашия агробизнес. Докато другите говорят за модерно земеделие, ние от Раломекс правим машини за модерно земеделие. Плугове, култиватори, дискови брани и всичко необходимо за основна обработка на почвата. По какво ще ни познаете? По иновативните идеи, реализирани от висококачествени стомани и ненадминатата износоустойчивост на нашите продукти. Не търсете повече, ние сме насреща. Фирмата предлага също пръскачки и сълскостопански ремаркета. Раломекс АД. Машини за модерно земеделие. Техническо съвършенство без граници. Интерагри България представя новите New Holland T5. Стил, комфорт, здравина и висока производителност. Три модела с мощност 99, 107 и 117 конски сили. Нови двигатели. 24% повече резерв на въртящия момент, подобрено управление и повишена товароподемност. Всичко това във вашия нов трактор. Серия Т5 вече е тук. Единствено от официалния вносител Интерагри България. С нови надежди през 2017 година. След рекламите по AgroTV продължаваме с празничното издание на предаването Зоологика. Кажете ми, кога бе създаден Съюза и каква е основната му цел? Съюза е създаден през 2015 година и основната му цел е да обедини соколарите в България. За жалост, увъз соколи в България не е разрешен. Ние сме една страна, която бяга от корените си. Едва ли не ние даваме соколарството на света, откъдето и погледнем нашите корени. Това е традиция на 10-12 хиляди години. Това са 100-120 века. Птиците винаги са съпътствали българите и ние искаме този лов да се върне в България. Няма как да попитам, имате птици, имате регистрирани птици. Отбелязвам, че това не са птици от природата, а в същото време е забранено да ловувате с тях. Какво се случва в България? Не може да разберем какво се случва. Всички птици са ето с пръстени, с чипове, водят ни се в РИОСВ отчет. Всичките са от легитимни развъдници. Имаме право да закупим тази птица, имаме право да
я гледаме, да я пускаме да лети, но реално нямаме право тя да хваща нищо. Цял свят хората, за да вземат птица, трябва да минат курс, трябва да се обучат. Има страни, в които курсът е между 2 и 7 години. Трябва човек, който ти е ментор, той да разреши и да позволи да вземеш птица. И то не ти каквато искаш, а каквато преценят, че можеш да гледаш. Докато при нас самия лов е забранен, но всеки един може да вземе птица, без да знае какво да прави с нея. Преди да преминем към самите красиви пилета, които са при теб, искам да те попитам нещо. Когато си купуваш дадена птица, как я научаваш да ловува? Или вече готова можеш да си я купиш? Дори да вземеш готова птица, ако ти не знаеш какво прави с нея, няма как да се получат нещата. Затова е важно самия соколар да е подготвен. Когато човек е добре подготвен, той може да вземе млада птица, възрастна, каквато и да е, но той трябва да знае какво да прави с нея. Кога ставаш соколар? Той е титула направо. Дори повече, това е страхотно признание. Когато се докажеш, точно и това е проблем, нали? В България взимаш птици и вече си мислиш, че си соколар, докато си в чужбина, трябва да го заслужиш. Добре, идеята по принцип на тези птици е да ловуваш с тях. Де факто очакваш тя да е обучена така, че когато хване дива яребица, да ти я донесе, така ли? Основната цел на ловуване с птици. Основната цел, работи се и с куче. Кучето намира дивеча, сокола се пуска, застава на една хубава позиция, вече всеки с предпочитанията си, някой 100 метра, някой предпочита 200, 300 и нагоре. Птицата седи в изчакване отгоре. Когато си готов и си намерил дивеча, даваш команда, кучето дига дивеча и сокола го напада. Днес времето за предаването ни изтече. Надявам се да сте останали доволни от срещите и интересните хора, които заснехме. С пожелание за весели празници и много щастлива и успешна 2017 година се разделяме. А вие останете с програмата на AgroTV.